Здравей, Косио. Точно излизаш от процедура за лазерна епилация. Кажи ни, дали си доволен? Благодаря на клиника Ривърс за това, че ми предостави тази възможност да се възползвам от услугите, които предлага. Да, наистина, изключителен ефект има процедурата, която избрах да ползвам и я препоръчвам горещо. Всъщност, това коя процедура ти е подред? Четвърта поред, но смея да твърдя, че още след първата ефектът беше поразителен, а след втората, третата, а и предполагам, че след тази четвърта, абсолютно проблемът ще бъде изчистен. Болезна ли е самата процедура? Това е един от най-често срещаните въпроси. Ако кажа, че не е, ще излъжа. Затова смея да твърдя, че като усещане тази процедура е нещо като леко жулене с коприва по кожата, което не е нещо, което не може да бъде понесено. Или по десетобалната система на болката мога да го преценя, че около 2-3 степен. Супер. Това е една от най-предпочитаните процедури сред мъжете, но знаеш, че има и такива, които не вярват в ефекта или отричат необходимостта от епилацията. Ти какво би им казал? Със сигурност трябва да опитат, защото действително това, което се случва с проблемния участък при мен, действително е много добро като резултат. Ето защо, докато не се пробва, не може да се правят изводи.